Имаше една песен от Stranglers, 5 Minutes. Сега ще си спомня какво беше. Аз търся дупка, където да намеря тъмнината. Аз търся място, където да сложа леглото си. И ако ти, човек, не закачаш, аз мога да изгубя разсъдъка си. 5 минути и ти почти ще бъдеш там. 5 минути и ти почти ще бъдеш мъртъв. Нещо такова беше. От другите. Смятам, всички са нормално облечени, стресани, прилични. Говори, идеологията се изразява с песента, с музиката. Няма писан устав, няма... Добре, кажи. Сега, няма никаква теория. Даже един от техните девизи е долу теорията. Какво беше, бе? Долу теорията брои се само това, което си преживял. Аз лично мраза всяка вид организация. Било за мир, било за война, щом организация. То поначало пънка е нещо, което е антиорганизация. И не трябва изобщо да се тълкува като някаква организация. Аз от край време мраза всеки вид, още от малък. Някакви рамки, в които да ме вкарат. Ми, да. Добре, какво? Това просто ми даде някаква форма. Някаква форма? Да изразиш себе си, така ли? Да. Да изразиш себе си. Напротив, нищо лошо не правиме. Просто винаги мисля, че правиме нещо лошо и че сме нещо... Точно това е лошото. Точно това е лошото, верно, че винаги мислят хората, че правиме нещо лошо. Напротив, няма такова нещо. Въобще няма такова нещо. Те съдят по облеклото, а не трябва да се съди по облеклото. А по какво трябва да се съди? Трябва да се съди по човека, за неговите способности, за възможностите му, за... Вие лично считате ли, че сте появили своите възможности извън облеклото, извън начина на обличане? Еми, аз съм си появил възможностите в различни насоки. Аз се занимавам с скулптура. Така. В друга насока? В друга насока и в музиката се занимавам, свирам пиано. Да. В най-различни насоки. Вие считате ли, че сте имали възможност до сега да се изявите извън вашето участие в пън движението? Да, имал съм възможност. Къде, например? В какво отношение? Балета, например. Балет. Преди момичета. Да, да са интересни. Просто, защото виждат, че по този начин си оригинален, интересен и по този начин по-лесно се свалят гаджета. Убеден си. Убеден съм, защото съм завършил средно образование с пълно 6. С пълно 6. Е, не баш, с пълно 5 и нещо. Е, добре, какви са ти намеренията? Как си представяш това бъдеще? Еми, сега отивам в казармата аз и след това си завърша нещо или инженер ще стана или... Имаш ли представя за своето бъдеще лично? Какво ще стане с теб? Много бегло. Не обичам нищо да се тълкува и нищо да се анализира. Еми, добре, тогава... Пак човек нещо трябва да мисли, ако не анализира. Първо чувства, после мисли. Едно чувство е твърде трудно да се облече в мисли, а една мисъл е твърде трудно да се облече с думи. Най-основната пречка в живота ми това са били възрастните. Твоите родители и изобщо възрастното поколение? Възрастното поколение. Защо мислиш, че не те разбират? Разбира се. Не желаят да ме разбират. Не желаят да те разбират. Не само, че не разбират, но и не желаят. Зависи от родителите. Моите родители са много разбираеми, много ме разбират. И аз ги разбирам напълно. Добре, а направил ли си опит да влезеш в действителен диалог във връзка с тях? Да им обясниш? Излишно е, няма полза. Според мен трябва да има повече развлечения за младите. Какви развлечения, например? Примерно повече дискотеки да има. И то... По-достъпни за младеща. Защото в София няма много дискотеки, то повечето са скъпи. Продължават да си ни гонят пак, но не е като преди, защото преди ни мислиха за терористи. Предполагам, че са разбрали, че не сме неофашисти, както ни мислиха тогава. Но пак продължават да ни... А вие действително ли нямате нищо общо с неофашизма? Разбира се. Нищо, абсолютно нищо. Нищо общо. А какво мислите за фашизма изобщо? Мразим. Гадно е. Гадно е, това е гадно. Разбира се, ужасно гадно. Но това си е нещо естествено, защото от край време си го е имало. Още от... Откакто има човешка история, винаги
какво е имало, агресия, насилие ли? Това да, но винаги това, което е по-различно, се следва...